Има в куклата. Смени памперса. Остави телефона сега. Дай, остави го. Да правим штрак. Ето штрак. Направи в куклата, смени. Фу! Мириши? Ваня, тя кой Мариана? Хомо е да таверна? Да. Ти да чумо? Как ще е? Фу, мамо! Мириши куклата. Не пропускайте тази вечер Гладна е тя? Везенков приема Локомотив Кубан. Матчът ще бъде предаван пряко по линка от 21 часа и 45 минути. И накрая на новина, Цветана Пиронкова се класира за втория кръг на тенис турнира в Истанбул след успех над Александра Съснович с 2-0. Приспия, мамо. Тя иска да спи, Пенелопе. Следващата фаза Пиронкова ще спори с Данка. Ла, пей, мамо. Спорт очаквайте в 20:30 по телевизия Рик, предаването Ринг 24 с Никола Писарев. Приятна вечер. Пенелопе, какой той? Какой той му? Барби? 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 Помощен състав. 320 мг сол, палмето, покрива и цинк. Една таблетка дневно допринася за нормалната функция на простатата и поддържа сексуалната активност. Проспенал перфект. Функционира перфектно. Всеки ден ръцете ни попадат в контакт с мръсотия и хиляди бактерии. За ефективно почистване, където и да сте, Wet Hankies. Благодарение на антисептичното действие на алкохола в тях, Wet Hankies са вашият съюзник за хигиена и защита. Първата малница в светоте, македонската. Маке, гадели излаше за надели. Кой дядо? Вашен Александър попередувал. Бобо, надели тук шопската нема. Играй, дядо. Играй. Дай. Чур, дай. Бяла карта е алтернатива. И моят избор. Македонска дядо. И не сам. Когато искам да се забавлявам. И когато желанията ни прекрачват всякакви граници, има красна карта с безупречно обслужване. Иди вземи гребена да я срещаш, айди. Вземи четката, мамо, да срещаш куката. Кука, вземи гребена оттам. Вземи го оттам. Пенелопе, цункай телефона, Лили. Цункай телефона. Браво. Марсолките не ги виждаме. Иди вземи четката, мамо, да го срещаш. Айде. Иска лекарство ти? Искаш лекарство? Ама ти имаш марсолки. Марсолки, да? Не може. Ама как? Така за кърфи са до 2 часа. Всички ние сме различни хора. Майчеството изкарва различни качества. Три, конкретно. Много идва в крак. Но независимо Ала от стари какво главой. и какво ще ти се случи.